Forti Media, територијата на младите. Първият ден от четвъртото издание на Плюс фестивал Пазарджик 2017 година. За четвърта поредна година фестивал ще зареди с положителна емоция пазарджишката публика. Концерт. В момента на сцената са Георги Зайков и Едит Онджиян. След тях е и звездата на вечерта Орлин Павлов. Очакваме водещите да открият тази годишното издание на фестивала. Добре дошли! Искам да ви кажа, че супер бързо се излиза една година и много се радвам, че отново сме тук и отново имаме честа да сме водещи тук с Александър Иванов. Аплодисменти, Лазар Горчев, вижте, ако хапа се спатяга и двамата сме качили по 6-7 кг, обаче отива ли ме 6-7 кг, без гаджетца, както винаги не бива. Мама каза, че ми отива, така да, че и моите, те винаги ще ни обичат, за 100 да стане. Аз пак ще дейсам по сценарий. Да. Колко път, а това е твой. Здравейте още веднъж, наистина благодарим ви, че сте тук, очакват ни 3 дни, пълни с много музика, емоции, фестивални дни, както се казва, атмосфера. Може би сте видяли по центъра, напълнихме целия център с едни флагчета, това беше от нас. Не се знае. Какво ни очаква тази вечер? Отново да благодарим на Георги Зайков, Едит Онджиян, страхотно подгряване, Емала. Прекрасни млади хора, супер яки музиканти. А след това ни очаква и разбира се Орлин Павлов. I got no kick from champagne. Your alcohol doesn't thrill me at all. So tell me why it should be true. Sometimes they kick from cocaine. I'm sure that if I took even one sniff, that would bore me to rip it too. I got kicked out of you. Thank you.
здрасти. За първи път ли си в Пазарджик? Ами не за първи път, обаче такава публика не ни се случва отдавна. Аз съм супер изненадан. Разбирате ли, публиката е уникална. Даде ни толкова много. И свирихме и изпяхме, шак да кажа. Да, измузицирахме толкова хубави неща и то благодарение на публиката. Прекрасна публика. Разкажете ни малко повече, как започвате да се занимавате с музика? Ами, аз съм от семейство на оперни певци, майка ми и баща ми много дълги години, може би 35 години бяха солисти на Пловдивска опера и винаги съм бил в музиката и тя била около мен. Така че лека по лека, когато кандидатствах в едно училище театрално, трябваше да можем и да пеем и аз влязах и с пеене. И така лека по лека след училището театралното започнах да съвсем професионално вече да се занимавам. Тогава попаднах в група кафе и така там нататък. А кое се крие най-голямата ви страст? Танците, пеенето или театъра? Ами заедно в мюзикъла, т.е. мюзикъла синтетичното изкуство. Пеене, музика и танци. Снимали сте се в доста телевизионни формати. Къде бихте се върнали с удоволствие? Писнаме в телевизионни формати, ако честно, ако трябва да съм честен, не мога повече, трябва почивка. Само жури, евентуално, в нещо много готино и свежо. Какво е мнението за днешната музика и това как пробиват младите изпълнители в днешно време? Ами, има нова българска музика, ще прозвучи странно, но има българска музика. Сега тя вече придоби един по... За мен на моменти странен вид, няма нищо лошо хип-хоп, аз имам много готни хип-хоп изпълнители, но нещата малко се поизмениха и може би трябва да се внимава повече за текстовете, защото все пак ги пеят деца и трябва да се научат на нещо децата. Не става просто за да почнем да пишем стихотворение и да пеем върху тях нещо супер странно и абстрактно, но трябва да учим децата на нещо добро. Мисля, трябва да ги пазим, това е нашата мисия. А относно музиката, между моето поколение и новото поколение, може би се образувала някаква пропаст. Така аз поне мисля. И с такива фестивали, което е наистина рядкост, успяваме да запълним тази дупка. Много хубав фестивал. Прекрасен. Кое смятате до момента за най-големия ви успех? О, не знам. Не знам. Всеки ден, че се събуждаме, това си успех. А скоро можем да очакваме нови проекти от вас? Нови проекти, да. Една нова песен ще излезе в септември месец, която е свързана с филма на Ники Илиев, който се казва Нокаут. Тя е към саундтрака на филма. Заснехме видео, в момента записваме приборчето. Борислав Бояджиев, музика Борислав Бояджиев, Орлин Павлов, как говоря себе си, нали? Текст Владислав Михайлов и така. Добре, благодаря много и пожелавам успех. Мерси много. Благодаря, благодаря. Здравейте, аз съм Нина и се намирам на вторият концерт на Плюс фестивал 2017 град Пазарджик. Сега ще се опитам да ви запозная с някои от участниците. Останете с нас! Пазарджик, тук ли сте? Пазарджик, тук ли сте? Тук са, бай, тук са. Тук са, тук са. Здравейте. Давай, Лазаре, давай! Чакай! Здравейте, много ни е драго да ви видим и тази година. Изключително удоволствие да ви представя първо Александър Иванов. Благодаря, Лазар Вълчев. Благодаря и аз. Ето, че се изниза една година толкова бързо, че чак не усетихме и отново сме тук на тортата, където ще избухнем през тези дни. Очаквате наистина много фестивални дни, много музика. Вчера започнахме с тайния концерт на Орлин Павлов. Беше мега яко. Днеска продължаваме с Тита. Разбира се, ще видим и Фол! Преди това обаче да чуем и вашите бурни аплодисменти за DJ Джоко, който пускаше музика тук, докато се събирахте всички вие. Много благодарим. Беше много год. Утре, ако искате, през деня няма какво да правите, заповядайте на Пазарджик Експо. Младежко изложение за всички организации, които работят с младежи тук. От тортата до община Пазарджик има много шатри, много награди. Абе, голяма работа! Тук вече е ясно, казахме ви артистите, които ще видите. Ще видите още много гости от чужбина, имаме гости от други градове. Така че знам, че сте най-яката публика, защото вече четвърта година артистите ни го потвърждават. Надяваме се и тая година да бъдем много силни. Да ви представим всъщност, още в началото казахме, човека, без който този фестивал не би съществувал. Вече за четвърта поредна година се провежда благодарение на него и искаме наистина много да благодарим и да го поканим тук на сцената. Господин Тодор Попов, кмет на община Пазарджик. Аплодисменти! Yeah.
момчета, елате тук. Вие сте големите звезди, ние сме само скромни гости. Добър вечер, млади дами и господа. Радвам се, че сте тук тази вечер. Радвам се, че младите хора на Пазарджик са активни. Радвам се, че този фестивал вече 4 години го има благодарение на тия момчета и на всички доброволци и участници в този проект. Нека тях да ги аплодираме силно. За по-малките ще ви издам, че двамата водещи са много красиви, но за съжаление един е вече ангажиран, така че имате шанс само при един. Надявам се наистина фестивала да ви хареса. Тая вечер специален гост ще бъде една млада дама, която след малко предполагам, че и се радвате много. Надявам се програмата да ви харесва. Весело изкарване и покажете, че Пазарджик има най-добрата публика. По-силно, по-силно не чувам. А, така вече. Благодарим още веднъж. Здравейте, момичета! Бихте ли си представили кои сте вие? Ние сме The Hoppers, хип-хоп група от град Сандански. За коя година ще участвате в Плюс фестивал? Четвърта поредна година. С какво ще ни изненадате тази година? Ами подготвили сме танц, нали, очевидно. Мислим, че сме го направили много интересен и че ще допадне на публиката. Добре, благодаря ви. Пожелавам ви много успех. Благодарим. Você me mata, ai se eu te pego, ai, ai se eu te beba, delícia, delícia, assim você me mata, ai se eu te pego, ai, ai se eu te pego, Здравей, Карина! За пръв път ли си в България? Здравей! Не съм за първи път тук. Бях отново преди 2 години на Плюс фестивал. Какво мислиш за нашата държава и за града ни? Страната е много красива. Не е много различна от Румъния. Те са много близки една до друга, ние също имаме море и планини. Но е много красива и хората са много дружелюбни. Кой е любимият ти певец? Моят любим певец от целия свят е Стивън Тайлър от Aerosmith. А коя е любимата ти песен? Любимата ми песен от Aerosmith? Ами, трудно е да се каже, защото имам 5 любими, но нека да кажем Dream On или Crazy. Може ли да ни я запееш? Okay. I go crazy for you, baby. What can I do, honey? I feel like the color blue. Thank you so much. Благодаря ти много. Пожелавам ти щастие и успех. Благодаря ти, на теб също. Just loving me. And babe, I'm just
fighting with fire just to get close to you. Can we burn something, baby? And I run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. Бихте ли си представили, кои сте вие? Ние сме от Тълбена, много сме се готвили тази година, ще бъдем прекрасни. За коя година участвате в Плюс фестивал? Мисля, че за четвърта или за трета? Аз съм за първа. Да, тя е за първа. Добре, с какво ще ни изненадате тази вечер? Ами ако ви кажем, няма да изненада. Точно. Така че ще видите след малко. Танцът е модерен, с най-модерната музика, с най-модерните движения и разбира се с най-красивите момичета. Само един танц ли ще бъде? Ами да, само един танц ще бъде, но пък за това е достатъчно дълъг. Да. Добре, благодаря ви, пожелавам ви много успехи. Благодарим. Благодаря. Като този тук. О, много е яко, всички деца, тук предимно има деца, супер са енергични, весели, много позитивни и супер много ме заредиха. Как се вписваш между другите актуални изпълнители? Ами, как се вписвам, това хората могат да определят, аз сама не мога да кажа. А имаш ли конкуренция? Винаги трябва да има конкуренция, за да се стремим към по-добро. В интернет пространство много често се пише, че отношенията ви с Гери, Никол и Мишел не са така добри, както бяха в началото в X-Factor. Така ли е? А може би не сме толкова близки, но са по същия начин, както бяхме преди. Виждаш ли се на чужда сцена и къде би искала да бъдеш? Ами хубаво е човек да има мечти, да мечтае. Искам да обиколя света с музиката си, това ми е мечта от малка, но определено и тук сцената в България, публиката е незаменима. Знаем, че си модел, кое ти доставя по-голямо удоволствие, пеенето или моделството? Ами, всъщност съм и актриса, обаче да, участвам в един сериал Следвай ме, който се излучва по V-Box. Тин сериал е страхотен, но мога да кажа, че и трите неща съчетани заедно ми доставят голямо удоволствие. Не бих избрала нито едно от трите на първи план. И трите наистина ми доставят голямо удоволствие. Добре, благодаря ти за това интервю. Пожелавам ти много успехи за напред. На теб. Надяваме се да се запознаваме тази вечер. Няма и следа от наивното момиче. Кусвам да ни скъсам и да им взема парите. Да, такава съм и това е моден зори, мамо. За дрехите и хората мога да ти кажа това. Бен, бен, късай, къс, късай. Бен, бен, късай, бен, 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 късай. Бен, бен, късай, късай. Бен, бен, късай, бен, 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 късай. Помня каша, дама с помня чаша, малки не послушай.
плачем, души сме да ви пречим, души сме и ви пречим, души сме да ви пречим, да скучаете. Вече, не сме сърдичи вече, че мисля си, че вече, от тук е всяка вечер, ще си знаете. Пречим, души сме да ви пречим, души сме да ви пречим, души сме да ви пречим, да скучаете. Пречим. И очакваме след малко големия концерт да започне. Днес на сцената ще излезнат Криско и Дара и още много други участници. Останете с нас! Здравейте! Здравейте, ние сме следващи, така че малко време ни се представим. Ние сме представители... Ние сме балет Торенс и ще изтанцуваме една много странна хореография. Съвременна, дано да ви хареса. Втори път ли сте на фестивала като участници? Не, за втора година. Добре, благодаря ви, пожелавам успех. Благодаря ви.
pari, to lepa bora bora. Prijani i mladi su stakame do zora. Ne sam da vorima, koga ne te ima. Moram po debelo srce, vo mi je zima. Ti je oči to telo po parfem. Ova leto se mi miri sa na nas. Svite mesta, svekoj mirik, svekoj nađe. Здравей, приятно ви да се познаем. Мен, първи ми въпрос към теб е, коя от трите си песни смяташ за най-успешна до момента? Коя? От трите си песни смяташ за най-успешна до момента? А, Конечо, разбира се. Понеже беше първия ми сингъл и според мен направи най-силно впечатление на хората, понеже беше първото нещо, което изкарах. И се радвам много, защото това е много важно за един артист. Учила си народно пеене, сега учиш ли в момента? Точно така. Не, завърших преди миналата година, т.е. тази де-факто. Малко ме е странно, че вече съм завършила, обаче имам по-важни неща. Извинявай, за правене. А ти ли продължи да се занимаваш след време с народно пеене или не? Ами, мисля, че ще имам колаборация с един артист, с народно вътре, но още нищо не е ясно, прясно е, така че има време. Ще видим. Завърши миналата година. Да кажем. Лесно ли съчетаваше училището с кариерата? Много зубрене, никакви нерви, много зубрене. Малко съм, това е. А за тебе музиката хоби или професия е? Професия и хоби, едновременно. Понеже, освен че е професия, хобито ми, когато изляза и съм притеснена за нещо, започна да пее и ми минавам всичко веднага, като магия е. И смятам, че това ми е призванието за живота, което ми е поръчал Господ и се радвам, че мога да го давам на хората. Добре, може ли да очакваме нещо от тебе? Но... Да. На 29-ти този месец ще пускам песен. Следя на хората много да ми хареса. Очаквайте нещо скоро. Добре, много ти благодаря и пожелавам успех. Благодаря много. Защото тя е най-красива и дори да боли. Ние ми го цене си ти. И какво да направя, че съм от тебе така. Сърцето ми не да повече е за теб. И какво да направя, че съм от тебе така. Сърцето ми не да повече е за теб. Сърцето ми не да повече е за теб. Сърцето ми не да повече е за теб.
смятала пакета, мой член, а? Подожди ракета, а зовут Носова, а вместо Лова-Лова, Федоту Косанова, без грима Гола-Лода, шофера газу пола, банкера дами года, а сам Лавейда Лога, бие мотока, тот сам дам до начала, не е вярно, че не обичаш, ой, о, че излъжа, ако кажа, че не лисваш, а, да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck you, да ти кажа ли thank you, или fuck you, по-добре, пазър ли то си ма? Това беше всичко от нас от Плюс Фестивал 2017 година. Довиждане и ви пожелаваме много усмивки и положителни емоции. Здравейте, аз съм Нина и се намирам на вторият конкурс. О! Здравейте, тук сме с представител ансамбъл. Ох, чакай го начало! Днес на сцената ще излезне Криско и Дара и още много други участници. Може ли още един път? Довиждане, това беше всичко от нас. Не, не. Само това беше всичко от нас от Плюсфестивал 2017. Да. Чули? Да. Не, не съм готова. Чакай, че спре. Довиждане, ви пожелаваме много успешно в житния път. Ая, 3, 2, 1. Давай, Бенина. Това... Чакай, чакай. Да. Добре, да. Това беше всичко от нас от Плюс Фестивал 2017 година. Добре.